Здравейте хора, аз съм Shadow Gamer. Извинявам се, че от много време не съм правил клипчета, но днес ще направя едно, което е на Clash Royale и нека да започваме. Ще чакаме малко да зареди, защото зарежда малко бавничко. Четвърта арена сме в шопа. Имаме Giant скелета. Първо в участовете. Голем част. Ексбол. Имаме ли Ексбол? Да, имаме я. Значи, който ме гледа, ако иска, може да влезе в клан на браточките. Не знам, има място. Много човека съм само. И сега нека играем дрифта с нашия дек, който ни го показа и Петър. Анелия. Не, той Xbox бутна. Скитарка веднага. Спринт. Пеката не трябва. Просто елексира пеката. Иначе върши да имам доста голяма работа. Пека, давай, Пека, за мой. Вярвам в теб. Браво, бе, Пека. Мисля, тази игра ще ръководим. Не, тъпи кубин баря. Не се тъпи, защото аз ги използвам. Ето ми се паузата, защото ми падаше материята и трябваше да се включи телефона. Ей, Драган! Престани, бе! Yes! Айде! Майко, как ги процакахме, хора! Как ги процакахме? Ето това ми е другия дек 4.6, това ми е другия 4.9, това е 3.9. Понеже аз дадох моя профил на един друг мой приятел, той си е правил такъв дек.
Но чакайте, ще си направя един. Ето го, дека който аз мисля да си го мисля да игра с него, но този е по-подходящ. Точно този е най-подходящ. Има ли Poison? Не, няма Poison. Само да ви кажа, хора, че аз излизам от този клан. Какво? Чакайте да видя в едни забаватели дали има. Е, 50 от 50 са тези завоеватели. Аз искам също ето като този дек, само че трябва да съм 7 арена и Legendary, 2 Legendary. Да го Graveyard. Но не знам дали ще стане. 6 лево сме. Следващия. И така. Това ще е този клип, ако ви харесва, дайте палец нагоре. Абонирайте се на моят канал. Споделявайте и до скоро. Аз бях Васко.